Добро утро! Оправете се с мен. Измих си очите и зъбите. Няма да ви лъжа, измих си ги наистина. Не искам да правим толкова видео и да. Ще снимам какво ще си облеча. Така, хора, ще си облека този сив климче. Така обървам, защото се опада. Ще облечем този сив клим и тази тениска. И на клина, не под клина, ще обуя чорапите. Те са дълги. Нали, да. Хайде, да се обличаме. Хора, мисля, че стана това, което исках. Чакайте малко, ще ми покажа. Чорапите са ми на зайче, но пак стават. Отивам да си обоя маратоните и да се срежа. Готова съм. Вързах се ето така. Сама. И ето сега ще ви покажа как изглеждам изцяло. Сега ще ходя на тренировка. Даже малко ще си намажем лицето с такъв крем, защото малко защото и малко се връщам само да го размажа. Размазах го, хора, и да. Това беше от мен, а вие се абонирайте за канала и чао!